Нос Шабла е най-източната точка на България. Това е мястото, където слънцето най-напред осветява българските земи. Около Нос Шабла е разположен двукилометров подводен риф и заедно с причините между Шабла и Тюленово е сериозно изпитание за корабоплавателите от много векове. Затова фанът се явява много ценно съоръжение за корабоплаването. Най-ранното представяне на подводния риф при Нос Шабла е на карта на Черно море от 1697 година на холандски картографи. Рифът е представен и на френски и италиански военни карти от 18 и 19 век. Шабленският фар е уникален в архитектурно отношение. Строен в периода 1765-1769 година, започва с кръстовиден купол, продължава с 8-стенна кула, висока 17 метра, като никъде няма използвани бетон и желязо. В зидарията има сводове, изпълняващи ролята на трегери. Граден е с хоросан, изчукана керамика, така както на времето са строили римляните и византийците. Градежът е идентичен с близката крепост Кария. Фарът е висок 32 метра и е най-високият в България. Боядисан е в бели и червени ленти по време на румънската окупация. Тогава той е опакован и с метална конструкция, за да бъде съхранен след силното земетресение от 7 степен. До осветителното тяло се стига с 132 стъпала. Гръмотводът е с позлатен връх, а стените на фара са дебели 1 и 20 см. В стените на фара е зазидано послание, което дава резултати от местоположението и състоянието на фара в момента. То трябва да бъде отворено през 2056 година. Там се съдържат данни за сегашното му отстояние от водата, което е 13 метра, докато през 1948 година фарът се е намирал на 29 метра от морето. Морето наистина си взема своето. Thank you.
Новата естакада навлиза в морето на 414 метра. Тя е широка 6 метра и е с островна площадка, издигната на височина 8 метра и половина над морето. Тя заменя старата естакада, строена през 60-те години на миналия век за нуждите на нефтодобива и която беше почти унищожена от морските вълни. Естакадата на нос Шабла определя морските граници на държавата. Предвижда се да бъде използвана и като нефтено пристанище. Тя е особено важна за предстоящите проучвания за газ в акваторията на морето, точно в тези райони. Античната крепост Кария е възникнала в 5 век преди Христа и е просъществувала до 6 век след Христа. Тя е защитавала пристанището, от което се е транспортирало зърно до Константинопол и други големи градове. Тогава морето се е намирало на около 40 метра на изток. Сега морето е отнело голяма част от крепостта, останало е малко от северната и от южната част на фара на Шабла.